Искаш ли да ти задам няколко въпроси, да изпием по едно и за спорче? Добре, айде. Ако имаш 5 милиона, какво би направила първо с тях? Това е много хубав въпрос. Какво бих направил с 5 милиона? Със сигурност бих си платила обучението и също така бих си взела нова къща и котки. А какво учиш? Психология. А каква е тайната според теб за щастлива връзка? Комуникация. Страхотна. И аз така мисля. Кое е любимото ти? Кое качество? Моето чувството ми за хумор би трябвало. Коя е любимата ти дестинация и защо? Рим, заради храната. Добре. А кое е любимото ти упражнение във фитнеса? Горна лежанка. Лежанка? Да. Колко правиш? 10. Важно е желанието. Ако не трябва да работиш, какво би правила в свободното си време? Бих ходила на фитнес. Това е много. Също така бих гледала филми цял ден. На здраве!